Министерството на образованието, науката и технологичното развитие, в съответствие с препоръките на правителството за нормализиране на ситуацията в Сърбия, а в рамките на своята юрисдикция, информира всички предучилищни институции, основни и средни училища да продължат с реализирането на планираните извънкласни дейности, които включват екскурсии, часове в природата, посещения и друго. Както се казва в съобщението на Министерството, организаторите на тези извънкласни активности са длъжни да се обърнат към кризисния щаб за извънредни ситуации на местните самоуправления, на чиято територия са планирани екскурзиите, с цел проверка на условията за безопасно пътуване, настаняване и престоя на децата и учениците. Заключителният изпит в основните училища за учебна 2013-2014 година няма да бъде отменен. Той е съставна част от редовната учебна година и е регулиран със закон и подзаконови актове. Без този заключителен изпит, ученикът не може да получи свидетелство за завършено основно училище, т.е. няма да може да запише средно училище, се казва в съобщението. Абитуриентите на Босилеградската гимназия на 23 май приключват учебната година, след което започват подготовките за записване във висшите учебни заведения. Общо 47 са абитуриентите, които приключват учебната 2013-2014 година, заявяват компетентните в тукашната гимназия и добавят, че до получаването на дипломите за завършено средно образование, зрелостниците ще имат редица ангажименти. Само седмица след гимназистите, на 30 май образованието си ще приключат 9 ученици от образователния профил електромонтьори и техници на електромрежи. За 30 май е насрочено официалното раздаване на свидетелства, а за следващия ден е предвидено провеждането на абитуриентския ембал. За 3 и 5 юни са насрочени писмените изпити по сръбски език и избираем предмет математика или чужд език. Със защитата на абитуриентските работи, насрочена за 6, 9 и 10 юни, приключват всички ангажименти, необходими за завършване на средното им образование. Останалите гимназисти, според учебния календар за средните училища, ще приключат учебната година на 20 юни. Община Босилеград и тази година ще се действа при записването на нашите абитуриенти във висшите учебни заведения в Република България, съобщи за програмата ни кметът Владимир Захариев. По думите му, на заинтересованите ученици са дадени учебници по български език и литература и българска история, необходими за полагане на кандидат-студентския изпит. Общината е съдействала и при подсигуряване на професори, които ще им изнасят лекции по тези предмети. Също така, общината ще окаже помощ и при набирането на необходими документи за кандидатстване при записване по 103-то постановление, което на нашите студенти осигурява настаняване в студентски общежития и получаване на стипендия, която възлиза на около 100 лева на месец. Тази насока ще им се окаже помощ и при получаване на удостоверения за български произход при Държавната агенция за българи в чужбина, както и при получаване на виза Д, изтъкна кметът Захариев. По повод Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, 24 май, Културно-информационният център в Босилеград в съдействие с Столична община София и Централното основно училище Георги Димитров организира тържествена културна програма. От Културно-информационния център заявяват, че за седма поредна година ще отбележат празника с изпълнение на Софийски детски хор, рецитали и награждаване на дейци, дали своя принос за развитие на българската култура и просвета през изтеклата година. 27 ученици на основното училище и гимназията са се явили на таз годишния празничен конкурс на тема «Делото на светите братя Кирил и Методи», като и тази година най-добрите творби ще бъдат наградени с учебни помагала, книги и плакети. Начестването на празника в събота на 24 май от 12 часа в Изворската църква Света Троица, освен учениците на двете образователни ведомства, ще присъстват представители на Столична община София и на Посолството на Република България в Белград. На гишетата на пощите от вчера започна изплащането на обезщетение на безработните за месец април, съобщават от Националната служба по заетостта. Драгана Никич, пиар на службата във Враня, заяви за програмата ни, че на територията на нашата община има общо 97 лица, потребители на този вид помощ, като 52 от тях са жени. Също така от вчера започна изплащането на временна компенсация за октомври миналата година, която се изплаща чрез Националната служба по заетостта на потребителите живеещи на и извън територията на автономната покрайнина Косово и Метохия. В нашата община утре предимно слънчево, без превалявания. Температурите ще се движат в интервал от 9 до 26 градуса.